Пресет всичко е наред, а? Да, ви спи, да не прегрява, ама той много е самия. Може и да си го претоварил. Не, той е... Такъв радиатор съм сложил. А гумите ти негови ли си? Не, едни по-малки сложих. Бяха една идея по-големи. Откъде ги дръпна тия гуми? Във Варна. На магазинче. Нито пека, Не, Пет сърцето, бе? С пет сърцето, да. Ама за кой си това? За кой модел? Ау, не знам, ама един приятел ми ги снимат, че те ги нямат на сайта. Ага, колко пари? 70 лева. 75 лева. Не, ясно ми е за тропане. За късане. $17 кек. Да. Супер, бе. И тези си по-хубав, спит по-беше, бе, това спит е малко сайче, това е екстра си. Ще го капна една капка, не мога малко да видим дали ще... Ма то къде ти си язда, бе? Абе, тук в тая. Ей, тук ми заяжда... Ама, изключва си. Да. Тук ми заяжда.